Добър вечер! Ще се опитам да проведа телепатичен сеанс. Убеден съм, че почти всички от присъстващите знаете какво е телепатия, но все пак аз ще ви обясна. Телепатията, това е предаване на мисли от разстояние без контакт, естествено в рамките на човешките възможности. Или трансирентрална ирелация с помощта на екстрасенс. Имайки предвид, че изкуството, което ви предлагам, става с помощта на хипноза, моля за абсолютна тишина по време на хипнозата, за което ви благодаря предварително. С цел да изчезнат вашите съмнения за скрити огледала и прозрачни ленти, медиумът ще седне с гръб към публиката. И все пак, кой иска да провери дали се вижда през тази черна и непрозрачна лента? От двете страни я проверете, към светлината. Да. Моля, завържете очите на медиума. Само да не използвате медиума за силомер. Медиум, виждате ли ме? Не. Медиум, къде се намираме в момента? Ние се намираме сред млада и симпатична публика. Правилно. Медиум, какво е това? Това е стол. Медиум, какво е това? Това е прозорец. Правилно. Андрей. Медиум, какво държа в момента? Част от човешкото тяло, на която можете да се облегнете, ако е на Войчови, а той взема отговорен пост. Правилно. Може би мислите, че изкуството, което ви предлагаме, става с предварителна оговорка. Това ще се постара да докажа обратно, където момчето така, разбира се. Значи всички така сте мисли. 5 разноцветни картона. Моля, изберете един картон по желание. Медиум, какъв картон изтегли сега? Цветът на изтегления картон е зелен. Правилно. Медиум, какво е това? Това е млада и симпатична дама. Коса? Тъмна. Правилно. Ако преди това е бил милиардер, 10 телепатични карти с римските числа от 1 до 10. Виждате? Моля, стигате на карта. изтеглената карта е шестица. Правилно. Медиум, какво предвещава тази шестица? Флирт по вечерно време с непознат. Медиум, а какво е най-голямото желание на тази дама, когато тръгва с нов кавалер? Да бъде висок 1,60 м. А когато стъпи върху портфейла си, да става 2,40 м. Колода от 52 различни карти. Виждам се. Моля, стегнете на карта. Високо разминете. Изтеглената карта
е купа. 9. Правилно. Медиум, какво предвещава тази девятка? Влюбване от пръв поглед. Медиум, а какво предвещавате на кавалера, в когото ще се влюби тази дама? Тотално изчерпване на финансите и заем от взаимоспомагателна каса. Разполагате ли с паспорти? Необходим ми е паспорт на мъж. Ще помислят, че си подготвен. Да, ето паспорт. Стига да трябва една смисъл. Вземи други вземи. Опитни вземи. Може? Вземи за това. Кой иска да проверява верността на отговорите на медиа? Медиум, какво е това? Това е часовник. Производство? Съветски. Правилно. Медиум, коя цифра ще посочи? 0. Кажете вярно. Да. Може ли се медиумът никога не греши? Може точно да почти. Семейно положение и... Семейно положение? Женен. Вярно? На коя дата е издаден? Не. Кое районно? Кое районно е издаден паспорт? 9. Кажете вярно. Медиум, кое трицифрено число сочите тогава? 6. 8. 1. Кажете вярно. Четвърта цифра от паспорта? 7. 30, коя година е роден другия? 35. Кажете вярно. Последната цифра от единия граждански номер? Бихте ли си сложили пръста върху нея? 4. Да. На коя дата е издаден паспорт? На 2. Кой месец е роден? Роден е през месец март. Кой март? На 6 март. Вярно ли? Кой месец е издаден паспорта? Издаден е през месец август. Вярно ли? Може да ръкопляскате на мен. Медиум, можете ли да кажете още нещо за господина притежател на този паспорт? Да. Има извънбрачно дете, но това не е отбелязано в паспорта. Вярно ли? Пред толкова хора аз бих. А сега, след като се убедихте в безупречната телепатична връзка между мен и медиума, предлагам един сеанс с повишена трудност. Има ли доброволец между вас, който да иска да се подложи на хипноза? И други желаящи ли има? Или само това е доброволец? Той ми изпълнява 5 нови, внимавайте. Нищо. Може утре 3 да изпълним. Айде, дай Боже. Както забелязвате, медиумът държи един плик. Там има написана дума, която знаем само аз и медиум. Ще се опитам да ви я внуша на вас. Заповядайте с очите, пълна концентрация. Тишина. Но моля ви се, не си мислете за други неща. Си изпълни се нормата, спокойно. Мислете силно. Разбрахте ли написаната дума? Кажете силно. Да. Да? Да. Коя е? Чакай малко помисля. От две букви е...
Така само по 3 пъти. Космос София на победа. Думата е не. Браво, постигнахме телепатична връзка. Това е думата. Даже имаме и с повишена трудност, написана и на китайски. Ако се бяхте объркали нещо, щехте да прочетете на китайски. Това, защото съм бил в Шаолин. С това нашия телепатичен сеанс завърши. От мое име и от името на медиума благодариме за вниманието. И така, приятели, да благодариме